По njoj ne trsi princesi, Штото веќе си има кралицата Ани. Ако многу настојавате, ще получите блокиране и малку депресија за спомен. Докато другите търсят внимание, по njoj се прибира при Ани. Кралицата По njoj не е курвар по принцип, штото обича удовлюбена жена си многу. Но ако се наложи, Ани ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата. После потребителят не е намерен. Това е последното ниво. Ани го държи спокойно, а другите ги държи на син блок. Е душманен ги як ровела. Оман наш ти, оле те пера. Е душманен ги як ровела. Е Ани нашата тераса. Злобарите си лаят, ама по njoj Ани не спират. Керванът си върви, штото обича удовлюбена жена си много. Но ако се наложи, Ани ще му даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.